Сега тук говорим за едни руски войници, които празнуват. Твърди, че тези руски войници, които са заснети в станцията на метрото, празнуват едва ли не войната срещу Украина тази година, 22-а. Това въобще не е така. Оказва се, че да, тези руски войници празнуват очевидно, както виждате, и са в станцията на метрото, но годината е 2018-та, отново 2018-та, и видеото е заснето в Узбекистан и показва концерт на узбекски военен ансамбъл, който наистина се провежда в станция на метрото в Ташкент. Нищо общо брутална, обаче с 2022. Нищо общо с никакви военни операции в Украина, никаква Украина, въобще не се намират там, въобще не празнуват никакви военни действия. Просто много манипулативно, узбекски военен ансамбъл в метрото в Ташкент. Видях само горе в заглавието, че на английски е изписано много провокативно заглавие, че как руски войници се приготвят преди да предприемат операцията в Украина. Това пишеше отгоре на това видео. Само си представете хора, които пеят и танцуват, нали, да, часове преди да отидат на война. Те трябва да са изкарани някакви изроди, злодеи, безчовечни, нали, безнравствени, безчувствени същества, които виждате ли те как пируват, докато и там умират едни хора, самите те избиват майки с деца и така и възрастни украинци, всякакви украинци всъщност. Което между другото е много интересно като хипотеза, защото няма как, нали, уж те казват, всички се извиняват на руския народ, на руската държава, като кажат, че Путин не е Русия. Значи Путин е лошия, Русия си е, с тях нямаме проблеми с Русия като цяло, това е официалната теза сега. А в следващия момент обаче и хората, които работят с него, също са лоши и се изроди. Разбира се, той много интересно. Има проблеми с Русия, разбира се, и с всичко там. Това много сме говорили по тази тема. Всъщност това е една поредица от лъжи, които виждаме и виждахме в изминалите седмици, а малко по-рано в разговора, когато говорихме за това, което Удо Улфкоте изнася пред хората, ставаше въпрос за връзката между службите, ЦРУ и медиите, които пък ни показват тези видеа. Виждаме едно материално изражение на същия абсолютно този... Абсолютно материално. Значи това са податки от, ако не конкретно от ЦРУ, то от медийното ЦРУ, защото практически той вече има едно медийно ядро, което подава на нашите телевизии, на немската телевизия, на френската, на италианската, няма значение, в цяла Европа, какво точно да бъде излъчвано и какво да бъде показвано. Това е същинската медийна война, пропаганда. Точно това, което се показва, как едни същи думи се мултиплицира на всички медиято, и сега тази снимка видяхме на жената окървената, как на едното на заглавието на Mirror пишеше нейната кръв, неговите ръце. Това е откровено внушение, с едно той наистина отишъл лично да сломи нейния дух и да я приключи.